Едно, две. Пробва. Раз. Едно, две. Раз. Тази година премарата ще е също толкова за разлика от миналото, когато министерството сега се разгина основно събитие място. 2 дни, 7 етапа, 148 км трасе, освен страната първа поредна година, сега ще премерят пета поредна година. Госпожа Катя Дойчева ще ви представи кратко. Госпожа Стефан. Уважаеми гости, уважаеми спортисти, дами и господа, радостна съм и тази година да ви приветствам с добре дошли на Рали Твърдица 2009. Скъпи състезатели, първо ще ми позволите от ваше от мое име да благодаря на Федерацията, че оказаха наново чест на Твърдица и оставиха в спортния календар това рали и тази година да съществува. И вашата заявка. А на вас, скъпи състезатели, искам да ви пожелая много успехи и ще ставате много майстори в множеството, но 39 старта, 39 определението на национална игра. Стефан Чолаков, заместник директор на Рали Твърдица, Злати Златев, заместник председател на Организационния комитет на Рали Твърдица и разбира се, господин Иван Султанов, директор на Държавната автомобилна инспекция, град Сливен. А сега групата за народни танци към читалище Свети. Димитър Илиев и Янаки Янакиев, Митко, днеска за публиката, утре вече за класирането, нали така? Напротив, почваме още от днеска за класиране. Амбицията ти за това състезание? Както за всяко друго, победа. Аплодисменти за Крум Дончев и Румен Манолов. Крум Дончев е един от пилотите с най-големи успехи в Рали Твърдица и с един много добре познат навигатор. Круме, какво? Че сме подготвени добре двамата с Румен. Надявам се да имаме късмет и автомобила да слуша. Колко добре сте подготвени? Един нов стар навигатор за тебе. Всъщност винаги, когато се съберем, особено след такава дълга пауза, ние сме, мога да кажа, безкрайно мотивирани. А сега вашите аплодисменти за Ясен Попов и Дилян Попов. Ясен Попов също е един от пилотите с най-големи успехи в това състезание. Сега Ясен ще ни каже от колко време не са карали заедно с Дилян. Ясене, какво да очакваме от теб в Рали Твърдица? Винаги стартираме, знаеш, за победа. Надявам се да постигнем и този път. Мисля, че всички стартираме тук за победа. При нас малко обаче по-спокойничко, тъй като сме си осигурили второто место и ще караме може би повече за публиката. Веднага след тях 2008 и 2009 година. Пепи, твоите очаквания за Рали Твърдица? Да го спечелим. Каква е тактиката, след като ще го печелиме? Тактиката ни е да караме бързо и да радваме публиката. Успех ви желая. Ще се видим отново на първата скоростна отсечка.
на МТ Урали Тим в това състезание е Пламен Стайков, Слав Ландов. Още един пилот, който се върна към един от предишните си навигатори. Пламен, от колко време не си карал? Ами от Рали Вида. Какво да очакваме сега от Твърдица от тебе? И ще разбереме на финала, защото това състезание е много интересно, много специфично като отсечки. Конкуренцията е много сериозна и за публиката наистина ще бъде много добро. Още един пилот, който за съжаление също много рядко огледахме тази година. Игнати Саев и Стефан Кордев. Един от малкото екипажи, който не е от пилоти, от навигатора, ми е от двама пилоти. Игнате, преди старта. Здравейте на всички. Добро настроение, надяваме се автомобила да е окей по време на състезанието и да радваме феновете. Амбицията за това състезание? Ще видим. Да караме бързи, колко можем и това е. Успех! Стигнахме до номер 6. Игнати Саев. Нито един от пилотите до сега не каза, че ще кара бавно. Всички ще карат бързо. По-нататък с номер 7. Тодор Славов, Добромир Филипов. Здравей, Тошко. Едно от малкото ти участия в България, но на Рали Твърдица. Да, това е едно от най-хубавите състезания, така че... Твърдица, ти участваш малко състезания тази година. Абе, ако успеем да влезем в тройката, ще е добре. Тайните, за теб това е домашно състезание. Ще караме нормално, за да стигнем до финала. Продължаваме с номер 9. Георги Гвоздейков и Васко Христов. Евроком Рали Тим. Георги, вярно ли, че това ще е последно рали за тебе и за Васко? За сега това е окончателното решение. Няма как. Всяко начало има свой край, така че с професионалния спорт до тук. Добре, ти от колко време не си участвал? Трябва ми врата 2008. Амбицията ти за това състезание? Шоу за публиката и задължителен финал. Успех ви желая. Искрено се надявам това да не е вярно, това да не е последния старт за Гвоздейков и за Васко Христов. Следващите, които ще... Иван Ганчев и Атанас Николов. Още един автомобил от клас А6. Иван Ганчев с титла в клас N3. Иван, свикна ли вече с новата кола? Да, долу-горе. Старая се. По-нататък с номер 11. Тихомир Стартиев и Добрин Борисов. Още един от екипажите, в които има двама пилоти, а не пилот и навигатор. Тихомир с много силно представяне в Източноевропейската купа. Трета позиция в момента. Чакайте. С номер 12. Искрен Маринов, Марин Костадинов. Искрен е един от пилотите с най-сериозна програма тази година и в пистовия шампионат и участие в ралитата. Веднага след Искрен Маринов и Марин Костадинов с номер 14. Христо Христов, Чопо. Какво да очакваме в N3 в Рали Твърдица? Ще бъде интересно пак. Разбира се, да, ще бъде интересна борбата. Това е Благовеста Милано. Катя, ти ли ще караш за публиката? Да. Иначе други амбиции нямаш ли? Не, нямам други амбиции. Решила съм този път да си остава удоволствие. Веднага след тях, много очакваме от тебе. За съжаление, не би трябвало да се очаква много от мене, защото това ще е за нас един голям тест. Ники, кое ти харесва повече? Ралитата, пистите или планинските? Честно да кажа, всички ми харесват. Уила АМС, Dacia Logan. Един от автомобилите, който за 3 години записа участие в пистовия планински рали шампионат. Любо, първият въпрос. Харесва ли ти тази кола? Да, доколкото може да се че е конкурентно способна клас N2. Сега една стъпка надолу за клас N1. Георги Маринов и Васил Георгиев. Шампион на България за 1997 година
Един от малкото пилоти, които не изневеряват на марката. Стефане, Рали Твърдица, харесва ли ти? Да, много ми харесва. Ще го карам вече за 4-та година. Долу имам късмет. Стайко Стайков. След тях, номер 62, от Етер Рейсинг, Красимир Канделаров и Стефан Казаков, Peugeot 306, автомобил от клас 3 на група Ховикар. Веднага след тях, с номер 63, още един автомобил от Ховикар 3, Opel Astra, каран от Боян Безус и Петър Николов. Ховикарите нямат нормални стъкла, като автомобилите. Харесва ли ти? По-нататък, с номер 64, Стефан Панчугов, негов навигатор Милен Озунов. Още един от автомобилите, на които не им се свалят стъклата. Стефане, публиката страшно много те харесва, защото си много атрактивен. Какво да очакваме сега на Твърдица? Атракция? Ами шоу да гледат, ще караме за тях. Панчугов и Милен Озунов. Веднага след тях още един много атрактивен екипаж. Боян Гетов и Цветан Миков, Evco Racing, автомобила Fiat Punto, Ховикар 2. Боян е едно от малкото ралита, в които си стартирал, нали така? Да, аз за втори път съм на рали. Харесват ли ти ралитата? Да. Не много. Ралитата е хубава дисциплина. Добре, успех на Боян Гетов и Цветан Миков. По-интересни са му ралитата в сравнение с пистите, примерно. За планинските забравих да го питам. Веднага след тях, с номер 66, Тодор Тодоров, Красимир. Тодоре, ти също си верен на марката, подобно на Стефан Георгиев. Да, обожавам тази марка, както виждате, с новото колца. Кариев, номер 66. Продължаваме с номерата на 70, 71. Сатомир Русев и Иван Данков. ВАЗ 2108. Томе Рейси. Твоята рали програма също не е много дълга. Какво да очакваме от Твърдица? На Твърдица идваме единствено за удоволствие и за победа в класа. Номер 67, Тодор Атанасов, Теодор Русев. Твоите очаквания за рали Твърдица? Да завършим. Който вече не е сред нас, просто в негова почет. Благодаря ви, аплодисменти още веднъж за номер 60. Така малко трудно се отваря. Стигаме, мана. Снимай я, снимай я. Давай, давай.
Ах, мале. Здрасти. Тук е ВИПа. На нас брошурки няма. Пламен Стайк, Мислав Плам, напът към първия обратен заводиш това състезание.
гол. Agla.